Спрете всичко! 73-годишният Иван Петров от Габрово едва не умря от инфаркт заради една ядка, която ядеше всеки ден, мислейки, че е здравословна. За 48 часа тази ядка му повиши кръвното налягане с 60 пункта и едва не му блокира артериите за винаги. Но ето шокиращото, тази ядка я има във всяка българска кухня. И 97% я ядят всеки ден, без да знаят, че тихо ги убива. 4 ядки убиват възрастните хора по-бързо от цигарите. 5 ядки ги спасяват като лекарство. Днес ще ви разкрия и 9-те, точно кои да ядете и кои да избягвате завинаги, ако искате да живеете без инфаркт, инсулт или рак. Доктор Мария Стоянова от УМБАЛ Александровска в София е шокирана от резултатите. Кръвните тестове на Иван показаха токсични нива на вещество, което се намира в една здравословна ядка. Но защо никой лекар не ви предупреждава за тази смъртна опасност? Защото ако хората разберат истината за ядките, индустрията от 15 милиарда левове годишно за сърдечни лекарства ще рухне за месеци. Фармацевтичните компании печелят повече от болните, отколкото от здравите хора. Те крият истината за опасните ядки, защото искат да останете зависими от скъпи лекарства до края на живота си. Професор Елена Николова от Института по кардиология във Варна разкрива шокиращата истина. Видях хиляди пациенти, които са развили сърдечни проблеми единствено заради грешните ядки. Най-трагичното е, че са ги ядели с убеждението, че правят добро за здравето си. Когато спираха опасните ядки и започваха правилните, лекарствата им ставаха ненужни. Но първо, 4 смъртоносни ядки, които трябва да изхвърлите днес от кухнята си навинаги. Смъртоносна ядка номер 1. Кедрови ядки – разрушителят на лекарства. Кедровите ядки взаимодействат с 60% от лекарствата за възрастни хора. Иван от Габрово ги ядеше в салати всеки ден. Те блокираха действието на лекарствата му за кръвно налягане. За 2 дни налягането му скочи до критични стойности. Професор Николова предупреждава. Кедровите ядки съдържат съединения, които правят лекарствата безполезни. Особено опасни са за хора, приемащи статини, лекарства за налягане и антидепресанти. Видях случаи, където пациентите приемаха правилните лекарства, но кедровите ядки ги саботираха напълно. Най-страшното е болестта на кедровите ядки. Метален вкус в устата, който може да продължи седмици. 42% от засегнатите губят тегло драстично и спират да ядат. За възрастни хора това може да е фатално. Стефка Георгиева от Пловдив разказва. Ядях кедрови ядки всеки ден. След седмица вкусът в устата ми стана като стара мед. Спрях да ям, отслабнах с 12 кг за месец. Смъртоносна ядка номер 2. Макадамия. Калоричната бомба. Макадамията съдържа 200 калории на унция. Повече от шоколад. Анна Христова от Варна качи 18 кг за 4 месеца с макадамии. Доктор Петър Иванов от Диабетологичния център в Бургас обяснява. Макадамията има 22 грама мазнини на унция. За възрастни хора това е като бомба за жлъчния мехур. Видях пациенти, които са получили жлъчни пристъпи само от няколко макадамии. Най-опасното – макадамията може да предизвика болезнени жлъчни колики при 15% от възрастните с скрити камъни. Мария Стефанова от Благоевград завърши в спешното отделение след макадамия на семеен празник. Болката беше нечовешка, разказва тя. Лекарите казаха, че макадамията е предизвикала жлъчен пристъп. 3 дни не можех да ям нищо. Смъртоносна ядка номер 3. Кашо – захарният скок. Кашуто съдържа 9 грама въглехидрати на унция, като бомбон. Георги Димитров от Русе, диабетик, изпадна в кома след преяждане с кашо на семеен празник. Професор Стоянова разкрива шокиращата истина. Кашуто повишава кръвната захар по-бързо от белия хляб. За диабетици е смъртоносно. 25% от възрастните имат диабет, а 48% преддиабетно състояние. Кашуто съдържа и високи нива на оксалати, които блокират усвояването на калций и причиняват камъни в бъбреците при възрастни хора. Радослав Христов от Велико Търново развива бъбречни камъни след година редовна консумация на кашу. Болката беше адска, споделя той. Лекарят ми каза, че оксалатите са формирали камъните. Операцията беше неизбежна. Смъртоносна ядка номер 4. Фестици. Възпалителният убиец.
Фъстъците не са дори ядки. Те са бобови растения. Пълни са флатоксини. Тези микотоксини причиняват рак на черния дроб при редовна консумация. Милена Петрова от Монтана ядеше фъстъчено масло всеки ден 3 години. Развива чернодробно възпаление и ставни болки от омега-6 киселините. Доктор Иванов предупреждава. Фъстъците са пълни с възпалителни вещества. Съдържат прекомерно количество омега-6 масни киселини, които изостряват артрита и сърдечните проблеми при възрастни хора. Видях случаи на пациенти, които развиваха чернодробни проблеми от афлатоксините. Най-опасното е взаимодействието с лекарства за разреждане на кръвта, като варфарин. Венета Николова от Шумен получи опасно вътрешно кървене заради тази смъртоносна комбинация, а сега 5 животоспасяващи ядки, които трябва да ядете всеки ден, спасителна ядка номер 1. Бразилски орехи, щитовидната магия. Един бразилски орех дневно осигурява 137% от нужния селен. Стефан Георгиев от Габрово се лекува от хипотиреоидизъм само с бразилски орехи. Селенът активира хормоните на щитовидната жлеза, обяснява професор Николова. 20% от възрастните имат щитовидни проблеми, но не го знаят. Симптомите се бъркат с стареене, умора, депресия, наддаване на тегло. За 2 месеца с един бразилски орех дневно Стефан възвърна енергията, загуби излишните килограми от бавен метаболизъм и подобри драстично паметта си. Бразилските орехи съдържат и уникални масни киселини, които поддържат миелина, защитната обвивка на нервите. Спасителна ядка номер 2. Орехи – мозъчните лечители. Орехите съдържат най-много омега-3 от всички ядки. Димитър Петров от Варна спря развитието на деменция с орехи. Доктор Стоянова потвърждава. Орехите прониква и кръвно-мозъчната бариера и възстановяват невроните. 7-9 половинки дневно предпазват от Алцхаймер и подобряват паметта с 30% за 3 месеца. Орехите съдържат и естествен мелатонин, приспивното хормон, който намалява с възрастта. Мария Стефанова от Благоевград реши проблемите си с хронична безсъница, като ядеше орехи преди лягане. Полифенолните съединения в орехите намаляват възпалението в мозъчните тъкани с 40%. Спасителна ядка номер 3. Шамфъстък. Налягането под контрол. Шамфъстъкът съдържа повече калий от банани. Георги Димитров от Русе нормализира кръвното си налягане с шамфъстък. Професор Иванов обяснява. Калият в шамфъстъка работи като природен диуретик. Понижава налягането с 3-5 пункта без странични ефекти. Това е равносилно на хапче за налягане, но без вредни химикали. 49 шамфъстъка дневно. Шокш перфектно кръвно налягане за възрастни хора. Анна Христова от Варна спря лекарствата си за налягане след 4 месеца. Шамфъстъкът съдържа и лутеин и зеаксантин, каротеноиди, които предпазват от макулна дегенерация. Спасителна ядка номер 4. Бадеми – костните укрепители. Бадемите съдържат повече калций от млякото. Венета Николова от Шумен спря остеопорозата с бадеми. Магнезият в бадемите кара калция да отива в костите, не в артериите, казва доктор Стоянова. 15-20 бадема дневно шат здрави кости завинаги. Спасителна ядка номер 5. Лешникови орехи. Сърдечната защита. Лешниците намаляват лошия холестерол с 30%. Иван Петров от Габрово избегна операция на сърцето с лешници. Доктор Николова завършва. Витамин Е в лешниците защитава артериите от окисление. 1 унция дневно шаща здраво сърце до 100 години. Магическата ядкова формула за възрастни хора. Сутрин на гладно. 1 бразилски орех за щитовидната жлеза закуска. 15 бадема за костите обяд, 7 половинки орехи за мозъка. След обед. 49 шамфъстъка за налягането. Вечер. 1 унция лешници за сърцето, забранените смъртоносни комбинации. Никога не ядете кедрови ядки с каквито и да е лекарства. Никога не ядете макадамия с жлъчни проблеми. Никога не ядете кашо при диабет. Никога не ядете фъстъци с лекарства за кръвта. Очакваните животоспасяващи резултати. Седмица 1. Подобрява се енергията и съня. Седмица 2. Нормализира се кръвното налягане. Месец 1. Намалява холестеролът и възпалението. Месец 2. Подобрява се паметта и концентрацията. Месец 3. Укрепват се костите и ставите. Истински случай на чудесно спасение.
Петранка Димитрова от Кюстендил, 76 години. Спрях кедровите ядки и фъстъците. Започнах да ям бразилски орехи и бадеми всеки ден. За 3 месеца кръвното ми налягане стана като на 40 годишна. Лекарят не можеше да повярва. Димитър Петров от Варна, 80 години. 40 години ядях фъстъчено масло всеки ден. Когато спрях и преминах на орехи и шънфъстък, ставните болки изчезнаха за месец. Сега играя футбол с правнуците си. Тайната, която лекарите и аптеките крият. Аптеките печелят повече от болни възрастни хора, отколкото от здрави. Затова никога няма да ви кажат, че правилните ядки могат да заменят скъпите лекарства. Професор Стоянова разкрива. Видях хиляди пациенти, които спряха лекарствата си, след като променяха ядките в диетата си. Фармацевтичните компании не искат да знаете това. Критично предупреждение за живота ви. Ако ядете кедрови ядки, макадамия, кашу или фъстъци редовно, спрете ги днес. Всеки ден закъснение може да ви коства живота. Започнете магическата ядкова формула утре сутрин. За седмица ще се чувствате като на 5-10 години. За месец ще бъдете по-здрави от преди десетилетия. Ако това видео ви спаси живота, споделете го с всеки възрастен българин. Животът без скъпи лекарства е възможен с правилните ядки. Абонирайте се за повече животоспасяващи тайни и помнете, здравето е в ръцете ви, не в аптеката.